Здравейте, приятели! Тъй като всички ме питате как действат моите молитви, сега ще ви дам един кратичък отговор. Понякога ме питате как е възможно след молитва нещо да се промени толкова бързо. Истината е, че никой човек не държи тази сила сам в ръцете си. Молитвата е мост между сърцето и Бога. Тя действа тогава, когато се съберат три неща. Чисто намерение, когато думите се казват с любов, а не за его или власт. Вяра, когато човекът, който я изрича или слуша, се довери на чудото. Божията воля, когато Вселената отвори вратата в правилния момент. Не аз, не ти, а Бог е този, който върши чудесата. Аз само давам ключа, думите и молитвата. Ако сърцето е готово, вратата се отваря и светлината влиза. Затова понякога промяната идва мигновенно, а друг път по-бавно. Всичко зависи от пътя на душата, от кармата, от готовността да приемете. Помнете, не е нужно да разбираме всичко, за да вярваме. Достатъчно е да отворим сърцето си и да кажем: Господи, вярвам, че ме чуваш. Нека сега заедно да кажем една кратичка молитва за доверие към Бога. Господи, предавам Ти своите тревоги, съмнения и болка. Вярвам, че ме чуваш. Вярвам, че вървиш до мен. Нека всяка моя молитва се превърне в мост към чудото. Амин.